Майнкрафт потребители. Това съм аз и на Зума. Днес ще правим нов свят, който ще се казва... как да се казва? World. Не знам как се пише много добре на английски и написах World много странно. Ще направим бонус съндък. И ще играем по подразбиране и в Survivor. Добре, да започваме. Аре бе. Охо! Готино. О, две факли. Добре, да си вземем тази факла. И да вземем нещата от съндъка. Дай 3 факли. Добре, виждате, намираме се в гора, в която очевидно има някакъв тунел. Добре, няма значение. Така, епизодите ми ще бъдат по 14 минути, защото не съм си направил специална регистрация за дълги видеоклипове. И заради така. Виждате едно прасенце, което много се бута в мене. Гледайте. Охо, чувам вълци. Тоест улични кучета. И като гледам, те са ето тук. Само няма да ги удряме, защото ако ги ударим, те ще почват да ни гонят. Добре, айде да оставим глупавите вълци на страна. О, още един вълк. Така. Малко да огледаме терена. Аз съм на Peaceful и това е първи епизод на Minecraft оцеляване Peaceful. Между другото, може къщата ми да бъде на това дърво. Мисля, че това е доста добра идея. Добре, само дет не мога да се кача. Охо, виждате, взех 2 купчета от специално дърво в джунглата. Така, да се качваме нагоре. Джунглова дървесина. Между другото, по-добре е да съберем кал, за да се качиме. Окей, мисля, че 12 пръст е достатъчно. Взимаме калта и продължаваме да се катерим. Оп, мисля, че ударихме дърво. Качеството не е много добро, но... Оха! Тук ще стане добра къща. И ще си имам път надолу. Трябва само да направя така, че да мога да слизам после. Лесно. Така, виждате, падаме на съседни дървета. И да започваме да си строиме къща на дърво. Имаме и още дърво. Така.
започваме да строиме. Оп! Обърках малко конструкцията. Добре. Може би ме чувате малко тихо, а сега ще говоря по-силно, за да ме чуете по-добре. Какво ви обяснявам и какво ви казвам. Добре, по-добре е да махнем тия листа, защото те скоро ще увяхнат. Оп, виждате, почват да увяхват листата и къщата ми ще се разпадне. Освен ако не си направя такова. Ако не сложа дърво. Този епизод ще бъде най-къс. Ще бъде още малко време. Няма да бъде кой знае колко дълъг. Брезови дъски. Нека оставим една брезова дървесина, за да мога да си правя въглища, ако случайно не намеря под земята. Ох, ударих се малко зле. Виждате, намерихме стон. Събираме камъни. Това няма да бъде къща, това ще бъде тук къщичката ми за камъни. Нещо като склад. Така, само си правя печката и си довършвам къщата и спираме епизода, защото няма да може да продължим. Защото няма да мога иначе да го кача в интернет. Така. Сега да се качваме. Вижте, това малко прилича на лимон. Добре. Охо, джунглова фиданка. Супер. За първи път в Survivor взимам такова готино нещо. Както виждате, имаме си пътека додолу. Тя случайно ми се появи. И виждате, там по дърветата в джунглата има такова. Има какао, много какао. Виждате, там има нещо като борчета по земята, въпреки че не щат да растат нагоре. И да. Така, ще продължаваме с къщата. Или по-точно да съберем пясък, за да може да си направим стъкла. О, втора фиданка, супер. Това става доста добре. Така, мисля, че 8 са ми достатъчни. Защото ще направя още после 8. Виждате, едно прасенце се е качило горе близо до къщата ми. Мога после да ходя да му взема пържолите. Омага! Как падна? Пътят ми не е много удобен. В следващия епизод ще го направим по-удобен. Да.
И наближава нощта, а аз още не съм намерил овци, да си направя легло за спане. Така, сега въглищата ми се правят. Ето го, въглището ми почти е готово. Така, това почваме да печем пясъка. Не, грешка. Трябваше да се опека пясъка с дърво, не с въглището ми. Нищо, сега ще сляза долу да събера малко дърво, за да мога да си направя нови въглища. Ей, прасенце! Да ти вземе пожарите после. Да. Добре, мисля малко да потърсим овце. Да си направя легло. О, вижте кокошици с 4 яйца. Нещо в тази гора няма овчици. И съвсем след малко приключваме този епизод. Само че, как да се кача горе, ще взема фиданките и мъга, стана нощ. Много е тъмно навън. О, мъга, пак стана тъмно. Окей, правим стъклата. И надявам се, че гледате епизодите. За сега това беше всичко за днеска, което предлагам. И още една минутка да стане. Добре, да продължаваме да си правим къщичката. Да, така и слагаме стъклата. Дървото виждате, че не ми стига и това беше всичко от мен. Ето я луната. Айде, чао, приятели!